Статистиката на спасяване на оцелели при лавини показва, че шансовете за оцеляване са около 80% при 15-та минута и едва 25% при 60-та минута. Затова животът на затрупаните обикновено е в ръцете на най-близките им приятели. За специалните умения, които всеки трябва да има в планината, особено ако кара ски или сноуборд извън писти, разказва Веделин Петков. Всяко каране извън обработените писти би трябвало да започва така. С серия кратки тестове за сцеплението на снежните пластове. Въпреки днешното прекрасно време, снегът в Рила крие коварен капан. Под слоя пухкав нов сняг има стар пласт плъзгав лед. Също както при трагедията на Банско тази сряда. На горния слой му трябва движение на човек, скиор-бордист, да предизвика натиск и поради малкото сцепление да се отцепи горния слой и дъска, каквото се е случило и при последния инцидент. Умението да тестваш снега и умението да спасиш затрупан от лавина се изучават на специални курсове, като този на Асоциацията по ски свободен и екстремен стил. Тези момчета и момичета се качиха днес на хижа Мальовица, за да научат всъщност как да спасят приятелите си, ако това се наложи. Най-важното първо да знаеш с кой караш. Винаги да не се кара с случайни хора, да изискваш от приятелите си да посещават тия курсове, както и от мене го изискват това. Не ме питат, искаш ли да ходиш на курс, казвам ми задължително да отидеш на този курс. Ако затрупаният носи лавинен предавател или пипс, той може бързо да бъде локализиран. Следва финно търсене с другия задължителен уред – лавинната сонда. За бораването с нея са нужни усет и много опит за разпознаване на различни повърхности – сняг, камък, планински клек или човешко тяло. Различно е, като сняг се усеща в началото, че е твърдо, само че не кънти, като натиснете малко по-силно и влиза навътре. Това последното, което го намерих, беше така меко и пружинираше. Следва разкопаването, което също се извършва по специална схема, за да не бъде наранен допълнително пострадалият. Според специалистите, първите 15 минути са ключови за спасяването на човек, затрупан от лавина. Затова и знанията и уменията, натрупани в курсове като тези, могат да се окажат решаващи за спасяването на човешки живот. За BTV новините Веделин Петков.